Здрасти, аз съм зайчето Марюса. Може би много са ви разказвали за мен, но днес ще ме видите на живо. Добре, не на живо, но пак е нещо. И добре, честит 1 април. Честит 1 април. Добре, пак излъгах. Аз. Значи, той, което ще правим днес, ще ви разхождам ето и с това. Да. Но нека се отправим първо към зайците, дето ти видяхте в началото. Ето, хайде. Хайде. Ето го зайчо. Виж му коремчето. Ето той не хапе, както виждате. Колко е сладко. Ето и един деца вече спи. Красивин. Ето го. Нашия красавец. Да. Добре. Покажах зайчетата. Ето тук има още. И там също още един. Тук кокоша. Да. Ето сега ще ви покажа едно много готино нещо. Кенефа. Да, точно така, кенефа. Сега ето тук има градинка. Ето тук има една количка и ето е там. Ето тук полянка. И сега ще отидем и там. Сега ще видите. Ето тук се намират нашите добри приятели пауните. Ето тук има 1, 2, 3, 4, 5. Да. Сега, ето той докато се е обърнал, да ви кажа колко му е красива опашката. Ето вижте. Да. Сега, ето, извинете. Тук имаме една прекрасна люлка. Там площадка има. Добре, не точно площадка, но все пак. Ето тук има едно водно колело, че се отцапах обувките. Ето тук има лодка. Да. Ето тук е рекичка, мост, че там има едно водно колело. Сега ще минем по моста и ще ви го покажа. Той има още едно, обаче мисля, че няма смисъл да ви го показвам и него. Хайде, отиваме. Хайде, скъпи мои. Да, минахме по моста и сега ще видите колелото. Ето го колелото. Ето да видите истинско колело. Ето тук имаме една печка. Тук е заведението, ето да я видите по-добре. Да, една печка, маркучи, трабаци, оляци. Айде пак да минем. Ето виждате мост. Сега ще ви кажа един ресторант. Не ресторант, ето да видите. Ще ви покажа един фонтан. Ето. Ето там лампичка. Ето фонтанчето. Тук е украсички. Супер са. Знам. Ето тук е заведенице. Както казах, не сме в това заведение и там. Да. Сега ще ви кажа. Ето е тук. Имаме дървета. Да. Ето тук имаме една река. Искате ли да плувам? Да, шегувам се. Така, да, ето тук показах, вече има люка. Ето тук някаква кошарка. Ето някой, ако разчета и там, сега ще ви приближа. Ето, вижте. Да, не знам дали може да се влиза или не.
Пише нещо, моля, не знам какво пише. Не ми се чете сега. Но иначе мога да чета. Да, тук са ми портмонето и телефона. Ако се чудите, снимам с тоят на мама. Ето тук въпросните люлки и парзалки. Тук е стълбичка. Ето тук е някаква бебешка играчка. Да, сега ще ви кажа едно готино нещо. Ето тук има... Как беше? Да, тук има хамак, още един тук има... Да. Ето тук има една лодка. Ето. Не знам дали съм показала. Тук, тук има още една. Още един хамак. Ако се чудите, той и тъй се люлее. Ето, да. Сега имам мъничко време. Ще ви покажа малка част и ето оттам. Така. Ето тук парзалка, люлки, много готини люлки. Ако не знаете, те се използват. Чакайте да ви покажа. Крашна. Ето. Тук има за вдигане. Още една парзалка. Ще ме визи косата. Сега ще ви кажа ние къде сме отседнали. То не го гледайте, той не е важен. Ето тук има басейнче. Да. Ето тук къщички. И сега ще ви кажа ние къде сме отседнали. Да. Ето вижте, тук има готини работи. Да, ето. Тук има някакви масички. Тук се бяха събрали. И ето е нашата врата. 211. Ето тук. Да. Ето. Ето тук. Тук горе са нашите приятели. Там са отседнали. Добре. Задъхах се. Ой. Добре, мисля, че може да ви кажа и басейнът. Ето тук басейн. Басейн като басейн. Сега го басейна. Ето, да. Тъй като гледам не е чак толкова дълбок, ма я се връща. Че Анелия, моята майка, връщаща жена, ще ме търси, ще вика и ще пика. Да. Ето тук. Ето. Трябваше да има риби и жаби. Ето. Олеле. Добре. Мисля да приключа това видео през зайчетата. Ето го кенефа. Ей го. Да. Добре. Ето. Опс. Това беше всичко от мен.